Всичко, колеги, което правим е правилно. Наслаждавайте се. Заповядайте. Тебе, Боже, на слава Тебе, Царе небесни, отече души, истини, ти си ся изпълняй, съкровище владите, жертви подателю, преди истинся в мир, четири църкви изпрени, спаси пази души нашия. Боже, свети свети, помилуй нас, свети Боже, свети крепости ми свети, помилуй нас, свети Боже, свети крепости ми свети, помилуй слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, амин. Пресветлай Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Бог, и затова на Тебе слава отправим с безначалието, Отеците светия, благи, животворящ Твой Дух сега и винаги, и во веки веков, амин. Спаси, Господи, благочестивия и православен български народ, и го запази под Твоето закрила в мир. Спаси, Господи, светейшия наш Отец Неопит, светия български синод, всички православни епископи, които верно преподават Словото на Твоите истини, всички свещенски и монашки чин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които са тук. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови и достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруй. Надявам се да има все повече хора, които ще слязат от автомобилите си и ще използват мотори, скутери, ще използват велосипеди, за да може града ни да бъде по-приятен и по-чист. Поздравявам всички клубове и клуб Джентълмен специално за организацията. Желая ви много приятен ден и още по-приятен безавариен сезон на всички. Много благодарим. Колеги, миналата година помните ли какво ни обещаха тук? Цариградско. Свободно ли е? Един от хората беше главен комисар Богдан Милчев, шеф на КАТ. Ако не сте главен, ще станете, извинявайте. Здравейте на всички! Аз ще бъда много кратък. Първо искам да ви благодаря, че миналата година бяхте много по-дисциплинирани от всяка друга година. И благодарение на тази ваша дисциплинираност, ние можем да кажем, че има все по-малко жертви сред вас. Отново ще ви пожелая тази година да няма нито една. Това е най-важното. И за да се случи това, вие самите трябва да се погрижите за това нещо също. Не само да разчитате другите да ви пазят. Затова само един апел към вас. Преди да се качите на мотора, прегледайте техническата му изправност. Направете така, че да бъдете добре екипирани. Когато сте добре екипирани, това спасява човешки живот. Също така, още веднъж искам да ви уверя, че в нашите вие имате ни приятели. Ние не сме ваши врагове. Благодаря ви. Не благодарим. А сега президента на мотоклуба ни, господин Иван Салтов. Здравейте! Ще стигнем. Движете се плътно, не се изпреварвайте. На булевард България ще се разлее колоната както си трябва. Разчитаме на вас. Безаварийна година!